Tonight. Аре бе, педерас. Пише ми Андрей Инкет и ми вика, че съм много назор да ям бой да търся полиция. Брат, пусни си лайв, аз ще си вляза, ще правим битки в тиктока Андрей Инкет и ще дойда на лайв да ми го дадеш на лайв. Ще ме наибеш. Искаш ли да го направим? Брат, искаш ли да дойда и да видиш точно ти колко си много сериозен и къв мафиот си, да видиш трябва да си го правя. Искаш ли да запаля голфа и да дойда където кажеш, бе, брат? А? Маняк, фейс лице, нега. Инвиктус. Искаш ли да си фърля тениската и да ми замини и този профил, бе, брат? Така. Ще почна да ми писва, бе, брат, и бахва и мафиотите, бе, брат, виж ти направо вече ми писна, бе, брат. Направо ми писна, бе, брат. Къде беше ти, бе, брат? Разяше, точно стига, че пише на путката ми. После ми звъни по телефона и накрая ми вика, че съм щял да ударя на камък. Делта Уно, маняк. Пишете на Андрей Инкет мафиота да се включи на лайв и да ми се обади. Алекс, Карин. Не ме заплашвай, брат, на личното си публична личност. Хора, тапкайте 120 човека. Стояне, Да? ще се успокоиш ли? Не. Още повече ще иска да намеся след малко. Пал съм ти тиктока, модерн профилът ти заминава, братле. Профилът ти заминава. Ляв отклон, десен клон. Профилът ти заминава. Инкет, звъни ми, бе, брат. Да. Звъни ми, маняк, мафиот фейс, звъни ми, знаеш ко? Искаш да се вим двамата едно в едно, да не взимаш с тебе бригада и да дойдеш сам, като си толкова страшен, да ти покажа аз някакви работи хендълма бизнес, маняка. Аре, бе, брат. Ко става, маняк? Нещо не виждам заявка. Дали си много сериозен? Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Варна, къде така ще там ще дойда, маняк. Благодаря ви. Аз не лъжа да знаеш, какво откажа това правя. Пусни си лайфа и ме извикай да ти дойда сам, ей така ще дойда толкова шорти, ще правим секс. Искаш ли? Коя не направя, ще се навлечеш проблеми, братон. Ще се навлечеш проблеми, ще опандизят, брат. Виж казвам. Ако искаш да му дам и да ме ибе, Не бе, брат. Ще те вкарат пандиза. Какво ще стане като ме вкарат пандиза? Ами нищо, защо? За няма и нищо. Не бе, маняк, звъни някакъв тук на путката, дето съм с нея. После ми звъни и на мен и накрая ми пише, че ще ходя в полицията аз. Ела, бе, брат, ела, няма ходя в полицията, ела. Дай. Ко стана на странна сираща пред 10 000 човека, Инкет? Ари, бе, тарикат, звъни ми и сега ще да паля голфа и ще дойда. Искам да се видиш ти колко точно си насран. Ари, бе. Цъкни лайфа, аз ще дойда на лайф веднага. Тръгвам. Сливен, Ямбол, Варна, Пловдив, Генгбенг, мафака, аз съм Делта Уно. Ела и провери. Искам да провериш точно колко съм пред главата. Дай. Сега ти ми е текнало киното, елай си вземи. Да, гледай си го. Елай си вземи, казвам ти го да го знаеш. Аз вика, няма да направя той нещо. Аз направо така. Стига, бе, брат. Ай, стига, е така. Ти направо гърмиш, го обявяваш по телевизията, тъй ли? Хубаво е, брат, елай ма гръмни, бе, брат. И ама вери, брат, Делта Уно, брат, ще изровят колко трябва, брат. Ако искаш се гърмим. Маняк. Сега ще ме изгонят от тези бие бито заради тези педерази, дед крещя тук само такова. Инкет to the motherfucking balls. Звъни му и на него и него ще го прибива. Дай. Кой застане? Кой? Пак е той. Звъни му. Вижда ли е фейк? Я да го жена. 4000 последователя. Фейк ли? Виж оценките, има някакви истории от някакъв негов приятел. Звъним на видео хендъл му бизнес. Нямам батерия, кучко. Значи аз седя тук, ще си провеждам шоуто и педеразите ще ми звънят, ще ми нарушават спокойствието. Делта Уно. Може би да е фейк това. Сега ще го видим, ако дигне да му видим от суната. Може нарочно да... Къде? Какво стана? Някой дигна ли?
Ало, да. Андрей, ти ли си, бе, брат? Защо ги правиш тия работи, бе? Не, бе, слушай малко, дай да си поговорим нормално. Значи звъниш ми ти от Германия и ми кажеш дай да говорим. Тей. Аз ти вдигам и почваш да ми говориш. Ето това е моят профил, виждаш ли? Ей, това вече е твоя профил. Тей, колко хиляди човека има? Ето, погледни сега това колко че е моят профил. Тей, да, чакай малко. Сега виж профила, който ти е писал на момичето. Чакай малко, че на тая айфона. Махни ги, не мога да виждам колко говоря. Какво дай, ма? Тей. Сега искам да сравниш двата профила, където той е писал. Тей. Този профил и другия профил, който е писал на момичето. Да. Я виж другия профил, ма да видим кой е Не е профил. този профил. Не е този профил. Какъв е изводът, че профил е фалшив, тъй ли? Да, този профил е друг, от който той ми се Да, юзърите. Ти курва, тая работа кога я установи? Ама мен се ме интересува. Ясно, добре. Ето ме виждаш, това е, ето казах ти този профил сега. Явно е неговия, другия не знам на кого. Еми, Трябва добре. да отдолу. Добре, както и да е. Нали, това не маха факта, че ти ми се обади, нали, лично да ме питаш какво съм тъпсувал, пък аз не съм тъпсувал. Не знам къде си ги видял тия клипове. Аз съм го... Аз ще ги пусна сега. Пусни ми ги, да. Псовни не е имало, преди да се чуем. Нали, преди да се чуем, псовни не е имало, със сигурност. Просто казах, че на нея и казах, ако иска да идва при Инкет, ако иска да ходи при който иска, разбираш? Да. Тръгнеш да съдиш с доказателства, разбираш ли? Да. Тръгвам да реч от тия работи. Това ще кажа, аз нямам време да се правя тук на TikTok гангстър. Добре, бе, не бе, чуй, бе, слушай, бе, не съм аз човека, който търси пръв проблеми, това е със сигурност, разбери го. Аз си седя вкъщи, правя си кефа, пия си виното, никой не съм търсил да те запукам, да ти говоря глупости от нищото, разбираш, ама? Нали? И друг път... Ще го къде качваш и говориш ти за мен. Ама не, бе, звънят ми, вече почнаха и твоите хора ме подпукаха, разбираш, в коментарите Инкет идва, това онова, звъни ми някакъв софийски там, разбираш, почва да пише на нея, вика, ще ходим при майка ти, и почва вече да ескалират нещата, разбираш. Телефона ми просто уши от всичките в момента само ми пращат твои клипове. Ма не, бе, те твоите, ти не гледаш ли на лайв колко човека от твоите звъннаха и пишат на нея на телеграма? Разбираш? И все едно, че, нали, знаем, че организация, все едно някой ги организира да ги пишат. Нали. Добре, щом са така нещата, излишни бифове, не ми трябва достатъчно врагове си имам, дете реално сме се скарани, тия дни трябва да се оправяме. С джуджето, с розовия, ще го изчакам на летището, с него си имаме игра от 2021 и това онова. Разбираш, не ми трябва още в цялата държава, гледам да видя как ще завърши това лято и това е. Добре. Това е цялата работа. Иначе съм много... Вечери приятеля, не Не, бе, по принцип съм много дружелюбно копеле, разбираш ли, просто от нищото не почвам аз бифове. Тренираш с Джоков, тренираш Джоков. Тренирахме се такова, Джоков нищо не съм му казал на криво, той ми звъни за Йовко, били приятели той, но и вика Йовко направо, вика се е побъркал, търсата щялата причука, викам, добре, нека дойде и да го направи. Сега като се върне розовата глава, да дойде, аз съм тук, аз съм Делта Уно, искам да дойде и да го извърши. Много чакам с нетърпение. Да. Аз си гледам живота, но аз имам да се отмъщавам това онова. Имаше унижение в андерграунда и не ме разбираш. Да. Добре. Да. Ясно, разбирам. Той и аз не ще обръщам внимание, нали, гледам да си правя моя шоу бизнес, това онова, курвите. Искам само с курви да занимавам по принцип. Да. Ама не такива хора като нас, защото виж сега. На нас е много лесно, ще едно штракане на пръсти и без да съм дошъл в България, да съм те оправил тебе, казвам. Не е толкова лесно, Инкет. Не знам дали си наясно. Слушай сега, не е толкова лесно. Аз също имам много приятели. Значи, чуй сега, нали? Да. Моите приятели, мен това не ме интересува. Да. Ясно ли? Кой ще Още веднъж, нито аз говоря за тебе, нито и ти за мен. Да. Но през следващия път, ако пак почнеш да ме плюеш и да говориш за мен, тогава вече ще се видим фейс ту фейс, знаеш. Аз нямам проблем в принцип да се видим и сега фейс ту фейс, но аз не съм почнал. Слушай, аз не съм почнал пръв, чуй, аз не съм почнал пръв. Ти по телефона.
Не, аз съм силен и на живо, аз ставам и излизам, аз съм делта но не е така. Чуй, аз не съм тръгнал да се карам без причина, чуй ма сега да ти обясня, не съм тръгнал да се караме без причина. Нали, аз имам приятели от цигански андерграунд, не е да бъл обиждам, имам много авери, европейски, напред-назад, Германия, Франция, имам си авери. Да. Аз ще кажа нещо, тя се горда, че са активни. Аз нищо не съм казал лошо, че си цигани, аз имам приятели цигани, дед вършим работа. Да, да. И аз не ги деля и по принцип съм имал и любовници циганки, обичам Вайелет Ваджайна и това онова. Нали? Това не е. Всички проститутки да ми българки, само да знаеш, аз нямам проститутка циганка. Ти се знаеш, там по принцип аз не ги деля, това онова. Има си европейски такова, нали? Слушай, приятел, Да. слушай, може да нещо ти казвам. Печели приятели, не врагове. Добре, бе, ма не съм тръгнал аз да се карам, защото знаеш какво изглежда? Все едно изглежда, че ти ми звъниш и едва ли не тръгаш с лошото, пък аз съм нямал такива намерения. Нещо да съм ти. Разбираш? Това ти да включи да говориш против. Ма аз не съм тъплил преди да се чуем, примерно, разбираш ли? Нито съм писал на момичето и нито ме вълнува кой как. Добре, сега излиза, че не е бил твоя профил. Да, защото реално погледнато си едно фалшивият ти профил има повече абонати от истинския ти, разбираш ли? Аз. Има. Еми напиши, гледай в TikTok, ти се чуеш кой е моят профил. Да. Те всички са фалшиви. Да. Хиляди фалшиви Да, профили. но това нещо за... Да, няма да се караме, но това нещо за да се штракне с единия пръст да се му прави не е толкова лесно по принцип. Нали? По принцип. Ще ми докажеш, само ми кажи, да, искам да ми докажеш. Само ми кажи тогава, понеже кажеш, че не е толкова лесно, кажи ми, искаш и само да ти докажа. Няма да говоря повече. Имаш преди да бъда оправен до колко време? Не, казвам ти, нямам, виж, не да бъдеш оправен, няма кой е В смисъл имаш преди директно да изчезнат, или? Не, защото аз съм свикнал да съм под напрежение, обичам напрежението. Да. Стояне, записал малко стига фърче на горе тика. Добре. Представи по-баланса, кой съм. Че съм се изправил срещу такива хора, че ти си ми най-малкият проблем. Добре, бе, човек, аз нищо не съм казал, не те познавам лично в личния живот. Не те познавам в личния живот, нямаме общи приятели, нали, не те знам кой набор си. Да. Добре. Всеки да се бръмчи в неговия коридор тогава, чувствай се и това е. Нямаме проблеми, щом не е твоя профил, бифа е затворен, няма да те плюя повече, занимавам с курвите и те са тук на Wi-Fi, почвам тях да ги плюя. Не, ти продължавай да ме плюеш. Не, теб няма да те плюя, щом казваш, че не си ти, аз не съм педерас, който плюи без причина. Щом не си ти, не си писал ти и аз си да си писал ти нямаше да те плюя, аз си казах на нея, ако иска да ходи, разбираш, не съм човек, дето ще почна вече едва ли не ревности и той, аз съм в бизнеса, нали ме разбираш такова. И това е. Това е, щом няма биф и такова, излишни работи и на мен не ме занимава. Казвам ти, имам си достатъчно реални някои врагове и такова. Да. Димек, за без пари няма смисъл да се караме. Ай, добре, чувствай се и ще такова. Ай. Добре. Бифа е стопиран.